Благодаря на хората за това, че го взимат за причастност, това, което се случва. Няма да коментираме нищо, защото нищо различно. Да. Отиваме на другия разпит в Върховната касационна прокуратура. Обадил съм се на прокурорите, те ни чакат, тъй като призовките бяха за един и същи час, 10 часа. Сега отиваме в съдебната палата. Няма нищо притеснително, нека да си свършат коректно работата. Като свидетел е господин Борисов и въпросите са същите, каквито са били и преди 2 години, когато е разпитван, няма нищо ново. Няма никакво притеснение, просто някаква рутинна процедура. А другото е проверка... Отивайте... Моля, нищо повече няма да кажа. Отивайте в парламента да вършите работа. Добре, айде.